quero viste neste gram a neste gram și se secunde. Ще ви покажа в някой клип как да се изтеглите, ако искате. Пробваха да играта се е доста интересна. Рекорда ми е 25 дни. Добре. Чакаме тук да дойде времето. Нали? Сега ще има туториал 100%. Да, good job, добре. Сатача на другия хикс. Това е туториал. Дни като почнете играта, нали ви излиза такива неща. Да взема чими, добре. Изимам чими. Добре, взех го. Всяко да взема. Какво сега да взема? Така. Супа. Тук има супа. Сега какво да го да взема? Вода. Сигурно. Ботъл. Ето го ботъл. Взимаме. Друго. Да го дропна, добре. Добре, сега. Започваме ли вече? Радио. Добре. Взимам го. Друго. Кога да трябва да взема? Добре. Вече почнах. Започвам да взимам нещата. Ако играте тази игра, в никакъв случай не взимайте Мери Джейн, защото тя само храна иска. И вода и сам ви хаби нещата, така че не ви препоръчвам да я вземате. Той? Той? Айде. Добре. Фенерче ще взема. Тази бутилка с вода. Пушката. И не, без исках взех Мери Джейми. Без исках я взех. Готови сме. Добре, вече време да скачаме. Добре. И започваме, без да исках взех всички, а трябваше само Тими и Долор да взема. Добре. Добре, това го знам. Все още никой няма да дам храна и вода. Добре, нямаме много ресурси за сега. Някой нещо да бъде. Движение. Така, good morning. Така. Щом на Тими храна и такова. Храна и вода. Ще пратим Тими. Айде, Мери Джейн. Няма да се грижим толкова. Добре, Мери Джейн сега няма. Така. Ще дам на тет. Вода. Так, не, хлопиш. Така. Някакви мъже. Така.
храна ще му дадем. Нещо. Няма да дам. Добре. Ден. Вече. Добре, Мери Джейн е гладна. Уморен. Добре, имаме тоста, храна и аптечка. Добре. Добре, имаме качинар. Мери Джейн е уморена. Така. Долорес, така, тече смони, така, добре. Много да й давам аптечка. Не. Така, така. И храна. На тето също. Да, има. Добре, вече следващия ден. Ден 6. Тук е наред. Мери Джейн гладна. Долорес, така. Тети добре. Чакай. Мери Джейн е гладна. Тет добре. Опачи ми. Добре, Долорес също ми. Даме храна. Ще изпратим Чими с карта. Добре, ден 7. Чими сега го няма. Така. Тет е щастлив. И ще дадем вода и на тримата. Че ми ще върне ли? Добре, върна се до не картата, обаче. Добре. И нямаме карта. Добре. Ще му дадем такова начине. Добре. Така. Добре. Сет е щастлив. Ще ни дадем храна на всички. Все още няма да дам аптечката, защото. Добре, ще отворим. Мери Джейн доста болна. Нещо е болна вина. Някой да не е взел нещо. Нещо. Никой нещо не е взел. Ще дадем супер храна. Добре. Няма да отворим. The end. Что? Така, така. Еми колко дена оцелях? Колко оцелях? Еми да, хора, надявам се клипът да ви е харесал, ако така не забравяйте да ударите лайк бутона и да се абонирате, да споделите видеото и да коментирате. Това беше от мен. Чао!